И какво става машини? Не започваме нашето оцеляване с стилката 92. И днес смятаме да си построим една къща и да се развием в този интересен мод пак. Ай, ходим в стилка. Трябва да има мапа първо. Да я ви мъп. Има един Някакъв темпъл. дънжън пред нас. Да, този дънжън, да, ама. Дай темпъл, дай темпъл. Чай, ще го чупето и да рома малко. 15 чопс. Що не се щупи, бе? Защото държаш шифта, защото си държал шифта. А, не, сега тръгна да се чупи. Да, ама аз ще се върна. Ясно. Теси. Защо толкова бавно се чупи, бе? А, то трябва колко? То трябва 16 пъти, защото да 16 бъде. пъти трябва да го щупя. А мога да задържиш шифт и да върна в дървойся. Да, бе, да. И нищо, ще ми даде 34. Чай. Пак е 18 чопс. Това много бе. Чай сега. Не да 44, не знам как не да 44. Това да не е по-много. А, ще направя една кирка. Ето ти с кабелстон май няма върши работа. Още малко. Къде? 30 дървета. Но това какво е? Нищо не ми даде. Аз това му си първо оставам, моля се строи. Айде да вървим нагоре. Много храна, брат, като... Да, Оля, какво е това? Какво е това? Маравки, това има равуня, бе. Какво става, бе? Оле! Ма... Терориста. Направата, брат, направя усилам. Де? Каква... Лавра. Какво е това, брат? Мога да направим фирма за мравки. Мамченда. Оле, чакай, че нищо... Това спална, бе. Силка. Пак ли, бе? Ама и малките бият, бе. Аз то... Такова... Айтемите. Да, спомням, че такова, бе. Нищо не е добре. Чай, идвам. Движението. Че някакъв бръмбър, брат. Дъхни. Да, помня, че стана. Аре, бе. Не, ще лагва, а не. Иди. Не лагва. Ай към темпа, бе. Как? Нищо няма. Я не мога да видя нищо вече. Оле, виж ко зомби има, е. Видя ли го? Ако giant зомби има. Какъв то темпо, бе. Не, няма да вземем, нищо умрем, е. Трябва ми вълна, бе. Нещо да оцелявам. Ще умрем. Има капане, бе. Ела нагоре. Има Са на го тията обаче. страна. Взимам. Има Взимам ли, на го. има ли мобове?
Не, нямам мога, ама... Ай, тогава Кейс. Дай, ходим. не, ай нагоре аз. Ай напред. Само напред. Давай, само направо. Не бързай, не. Идвай към мен. Нещо ме преследва, брат. Виждам. Оставя, Вой. бе! Човек! Вау. Джемскерваме. Бягай. Малата нямаме спрямо преса. Чути. Бягай. Ама не, ти трябва да видиш. Видях. Там има някаква къща. Оп. А! Рубакна ли ма тук що? Дякуем. Ком? Зомби? Да, виждам. Зомби. Клаун ли бе? Бързо. Има ли го? Го запушете. Тук няма легло. Минт кенди 200%. Бат, брат. Айспи. Поне да се седнеш. Не виж като си го сложиш, виждаш някакво сиво, брат. Релакс. Да, ходим, той има добър байл. Това да го зарязвам. О, там има сел. Сел. Че ще я падна. Само да не изгадни война. Вей, то някакво голямо село, бе. Какво е това, бе? Уи. Африка му телефон. Да, и нека снимат, защото... Не, аз намерих вече. Човече, така се... Брат, какво става тук, е, човек? Много вече. Виж се супер много. Ай, спи. Се, май. Че. Дай. Че има много зомбита, бе, сте малко. Аре, ще дойдат на моста. Готово. Тропа по вратата. Спим ли? Добре. Да, спим, но тук при мен дете стана нещо мере. А тук има някакъв голям кратер. Ой, аз взех някакви. Тя сломат се бият с някакви. Тук ми живат много хубаво. Не мога ги служат тези работи. Ще видим нещо да лупим тук да откраднем. Някакви домати. Има смолка. Интересно тези неща. Аз сложих ги, бе. Ой, брат, взех някакви бутушки, брат, той скачам 2 блока. Какво това? Тук има repair station, meeting table.
И два бластовна са. Тук трябва всичко е дизайн. Да, аз ти правя. Но нямам камъни. Така че някой често има торчове. Измисли едно легло. Вече е са. Това е акация село. Това са някакви села, не? Едно. Това са Знаеш, акация. кога аз тия печки ще ги взема. Не сте прави. Ще малко да намаля играта. Те е по-добре. Зомби, виждате. Трябва да бъде бърз. Аз никакви квестове правя, не знам какво правя, ама... Малко карта за камъни. Той не ме би. Матиня... Много добре са, много добре са. Ай, като си готов, аз чайто, аз не се Аз връщам и имам назад какво мога реално. да. Но нагоре продължава саваната, значи не трябва на другата страна да ходим. Чай, че тук обирам много коня. Да бе, да. Вземи камъни неща, камъни неща. Ще взема малко камък. Какво съм взел вече. Извинявам. Че се. Трябва да се направя брадови глупости. Кажи къде си лутнал там всичко. Още малко обирам и тролинг. Вой. Някакви тролъри си беше. Брат, ударих някакво кенгуру, брато. Ой, косто. Ми дава месо. Аз няма да ги... Да ги се Макар че прибиеш. бая демидж бият между другото. Тъкмирата не си бутвара, бе. Бая демидж бият, няма и кол. То не е в такава фурна. А смокър взе храни. А бластфорностите е била. Тук има някакви айтеми, брат, дето... Явно и те се слага. Аха. И ги са тези глупости в... Честа. Вземи хейвелс. И какво е? Антидот се отбил. Го сложи. А брат ми дава някакви много шано айтеми между... Оля, ако стана.
Аз чай ще сега го падна взема. такова. Тия фенерите ще ги взема. Трябва да вземем само едно смолкърче. Waystone. Unbreakable обаче. Да, да запазвам. Ти тук има 18 да изгледа. Да, ама къде има смокър, бе? Някъде имаше смокър, не мога да се сетя. Stone Cutter. Аз ще... И ти от Decay, какво? Нещо ме изписал много. А ти си взел така и за него. Също се чупят и някой често Да, бе, нека се чупа просто така. Да. Айде ходим вече. Между другото... Чай. Знаеш, че мога днес коне да ги опитомим. Какво имаш? Имаш, мисля, че някъде седло още едно. Я търси... Аз съм Имаш ли седло. седло? Знаеш какво ще направим? Ама къде беше от нея с... Чай малко, дай да се върнем. Мисля, че май имаше два коня. Он е зомби кон, спомняш си го? Да. Сега ще отидем да пробваме да ги вземем. Мисля, че май бяха два коня. Не мога да се сетя вече. Сега ще се върна. Мисля, че е тази постройка е там. Ще си мини мапа има някаква къща. Някаква змия. Да, мисля, че е това. Колко кони? Той коня сигурно го няма вече. 16. Стига, бе, верно ли? А ти сигурно са отишли някъде, бе. Е това? Да, бе, що го няма коня, бе, стига, бе. Не, ето го, ето го. Те са точно два коня, между другото. Чакай. Не мога да се опитняват да се Що не мога да го опитомя? защото са зомби. Чакай, бе. Я сега директно със седлото. С ябълки става ли? Или ротен Чакай. Моркови, бе. Не знам. Стига, бе. Май почуят. Той ми пише Джун. Аз го фанах коня, между другото. Я цъкни Shift. Цъкни Shift, цъкни дясно копче. Това че аз не съм. Не, брат, аз този кон мога да си го взема у нас, бате. Не! Май го бе. Опа. Не ми дава, ама Айде, аз си вземам коня, брат. веднага го пускам. Има... Ето го. Аз съм си взел за едно пресе. Тук има нещо. Найс, да. Къде отиде, бе? Чай, ако натиснах. Карайде. Ти си зад мен. Ево тук има постройка. Сега май се върнахме в началото. Не сме си. Но, тук има някакви мобове. Нещо Не. червен. Някакъв... Това е само един. Какво това е? Дормайт. Това е само един. Ясно. Ой. Значи почти не му вземи демидж, бе. Да, бе? Морков. What? Това да chains. Даваш. Няма спалнер. На спалнер, бързо. Аз сме от торчове. Принципно.
Къде? Оп, оп. Чупя Ма, го. много Ма да ще чупи толкова много бавно е. трудно. Много трудно. Между другото ме чуш, ние ще ма удари. Май. Ти кой чупиш? Някакъв Restless Spirit. Да, я звучи. А ти? Защо един торч? Отбора. Ой, човек. Вече няма спомня. Сега да хапна. Сигурен ли си? Я шифни. Да се че? Ой, тук е много топ. Аз по-топ лъжа. Какво е тук? Тук. Вой. Не, бе, не. Не виждам. Брат, не виждам. Защото... Ама е подписвам, бе, че не е. Че аз нямам други Айде, тор. не. А не, чакай, имам. Имам светлина. Стой. Не умирай. Не. Не умирай, Оле. What? Умря ли е? Какво? Да. Не съм да. Брадец. Моля, я вечер на ден. Вой. Има спамера, ма... Умирам. Май не е нещо. Не си взех легло. Не си Аз се взех. сетнах респаун поинт. А ти май не Забравя. си далеч, нали? А на оня кон с ябълки стана ли? В смисъл, можеш ли да го опитомиш с ябълки? Не. Чай, вреч. Сега да ми такова. Пак нещо на посред. Да те поне спряха да се спамват, което е добре. Ти ще си ли, бе? Да, сложих се леглото тук. Знам как е на Аз нормал чудох най-отгоре. Че да ти кажа, нямаше нищо, кой знае какво. Аз ще луда. Ти много ли залеш? На колко метра си? Това са, не ми изписвам. Че го щупя това. Но не пак това. Което си мисля, че... Добре, че сложих леглото тук, брат. Не, брат. Пак му последва това. Аз тези неща и гледат. Да. Майка му стара. Май само виж какво му преследва, бе. Само виж какво. Виж ги зад мене колко са, бе. Ела! Оф, то ти па не мога да То, виждам. векс на срам. Чечо, гледай колко ме преследват. Идваш горе? Абе, брат, виждаш ли какво става при мене? Не. Не, бе. Гледай какво става, бе, брат. Гледай какво става долу, виж. Къде си? Долу съм, брат, долу съм. Гледай какво става. Я? Къде си? Виждам, в момента съм най-горе. Само виж какво Вой. става. Аз гледам, всичко ме преследва, те не спират. Че аз ще я падна. Аз стоим някъде другаде, брат. Ти си 18 паяка, бе. Трябва да ходим в другия бан. Това е много напрегнато. Не знам. Маля, брат, тръща. Залеко. Чакай, бре, чакай малко. Чакай, че се бия тук още.
Много сте още. Знаеш какво, брат? Аз събирам работите си, тръгвам от тук. Да ви идва нагоре към Ама знаеш какъв е нормалния. проблема, брат? Че трябваше чакам да ме убият, за да мога да се... А те? Сега направя те. Иди горе, брат. Да взема леглото. И ако стане много напечено, направо ти казвам... Оле, Идва нагоре към нормалния банд. идвам. Ева на селото и от селото ще ходим нагоре. Чай ти Няма къде това. си? На селото идва. Аха. Ай, ти сте, бе, зомби ломбързър. Стигам към тебе. На селото. О, това е. Какво стана, бе, брато? Ми вдигнаха някаква стена като в Fortnite тук, що? Да, бе, Още едно се бие. нещо ме гони, брат. No. Да, не. Ама тук поне има някакви... Приземни. Я... Да, те. Пире, Давай. А, те. това да не вземем на животи. Трябва да ходим напред. Натам. Кама изглежда по-чилата. Бъркащата, Тук бих влязал, брат, ама... ще вземем тук едно ерен. Искам да излезнем от саваната. Да мога да си направя някаква къщичка. Ако се чува. Това е райна. Още някакви къщи намерих. Много ли си напред? Не. От Добре, бути. Джус. Аха, тая къща е по-голяма, това е сигурно има вилиджери. Тук ще си спечем. Това не е ли така за портала? Да. Тук е за другото измерение, май. Moonstone Shard. Тук има и легло. Това е дата от трейдера за... Където е Ето. това? Че, Където? и кенгурското, защото не мога да го иззема. А не, тук 5-6. Това е... Но както на някакви оръжия. Я бе, ако мога крафтваме. Тафове,
А, Ендериум, не знам с какво. Его е Зио Лайтър. Нямам такива работи. Да видим колко е. Да, той продава Зио Лайтър. Айде ходим, ако искаш. Ето и легло. Повече ма кефи. Пак има джунгла обаче. Не, там има нормален бам пред нас. Джунгла. Дето е джунгла пак. Да, не мога да бъде. Ей, монстър. Добре, да хвана. Той пустиня ли е там, дето отиваш? Не пише дезерт, ама. Тогава е по-добре в джунглата. Малко. Някакво правим от пустинята, брат. Има сел. Или нещо има да видя това. Ясно. Той като някакво. Ево. О! Джербола. Какво е това? Не знам, но там има сил, май. Виж? Да, е то хубаво, ама... Дай да не ходим, Ето мога да има. да не ходим пустиня, брат. Ама виж някаква къща, виж. Горе. Долу. Виж това какво има, бе. Джунгъл Вилидж. Виждам. Но той е някакъв темпъл, пък ще не изнеселят. Ама не ми е Вилидж. Рейнфорест. Да, тук се... Джунгъл Вилидж. Ти пак ли се навра в темпъла, бе? Не, Джунгъл Вилидж, само малко. Руин. Маля, ролбак на. Къде сме пак в темпа, бе? Виж мапа. Да, видим. Виж, отляво има нещо. Какво е това, бе? Виж, има Че не виждам. отляво нещо. Не пак. Опа. Само тук Добре. при мен има нещо, май няма си знам долу нещо. Това има някакъв друг джунгъл, бе. Няма, да си направим къща първо да се поразвим, тогава ще ходим на дънжени, брат, защото сега е много... Добре, ама даваме, даваме. Кошки...
Каквото излезе от това бомбово. Някакъв Аз тигър, ще брато. Не мога да мога да гледам. Мъж, ага, Dark Forest. Добре, тук може да са... Дясно, виж, дясно, дясно. Кое има вдясно? Нормален да. Нещо където съм аз между другото изглежда много... Много стабилно. Тук е някаква планина. Ти не виждаш на мапа? Да, виждам те, ама не ми е за... Съм нормален. Sugar с... А тото и нещо с там тия протеини, Sugar са справили нещо? Е, figure out first. Maybe. No money from it. Къде ти? Много ли си там? Да, аз не мисля, че намерих някакво местенце. За да си направим къща. Ти тук в тази Mushroom Dark Forest. Не, след мъшрума има такова бели дървета има. Тъжи има и някакъв... Тъжи какво е това? Това е тази планина, бе, трябва да изкачваме си. Параг... О, намерихме Парагвай, бе! нещо за... Да. Е, чакай, Сега ще се опитам да изпаркуря догоре. това е Парагвай, да ти вземеш там и на това. А, Мале, едва се качва в тази планина. аха. Параглайдер е интересен. Аз ще изчакам тука. Трябва да изкачваме. Да построим да видя кое има там. Не Нищо хвирай ма... се, не изчай си. Какво става, бре? Хиробрайн ли ма преследва? Какво става? Това селка си намерил. Да, спим, искаш ли? Да, вади легото. Някакво нормално село. А не. Оренцо. Това вече не е. Оп, намерих перфектното място.
Цялото ли? Не цялото. Добре. Ето тук ще ставим много яка базичка, между другото. Ще използваме този кейв. Ей тук. Тук има супер много кови работи. И ще мога да направим някакви глас панели е тук, да стане като някакво мега якото мога да стане това нещо. Да, долу има някакви неща, дай сега да оправим къщата. Но тук може да стане мега якото между другото. Само трябва да го тераформим леко. Нали, ще вземем кола, ще... По цялата Да, площада. да, само трябва Да, да... сигурно. Добре. Ето ще ми е мейна. Но първо трябва да сложим час. Ще сложим едни честове тук. Чай, иди да ги сложа. Аре, е тук. Е тук сложа... баче, как се сложиха тия честове? Ето и хоп. Хоп. Да, сега. Служи си леглото. Сетни си спаунпоинт тук. Ако нещо случайно стане. И сега трябва да си крафнем кирки. Да почнем да тераформваме тук терена. Така. Вземам така малко бамбук. Добре. Те искате да ми... Те някак си ще го направя. Да, ето и ще го оставя така. Да, обери колата. Хубаво тук и кой има, всичко има. И ще го направим с cobblestone. Малко по-широко. Значи ще е мега найс. Първо, да. Тая база ще е много добра, брат. Те ще направим. Има друга пещера тук. Ще да смъмля дърт. Сега между другото много добре са. Много добре те се уредихме тук. Да, сме си за кой. Много е найс. За между другото епизод ще мисля, че много добре са получава, няма да лъжа. Да. Така. Трябва да направя една лопата аз. Обирам дърта. А те.
се помъча да го направя. Хоп. Много яко. Тъй. Какво правиш? Все по дървето са. Окей, аз сега тераформвам. Аз че нямам вече стамина. Като кажеш е в хода, е. Да, най-вероятно тук ще се още Добре. оправям. Това не е една сбитката вече. Къде ти далече сме? Не знам. А, да, то е верно. А, то е долу, защото... Тук съм всички работи. Ето и дърво го щупи между другото, ако тя не че се сбрадва. Те ще го оставя това. И те. Това всичко с дърти ще го закрием, не? Кой викаш? Това с дърти ще го закрием, нали? Това ние ще смятам го направим с тако. Между другото. Ще бъде много яко. Ей тук, цялото ти с тако. И тук те ще се вижда. На този етап Да, спим. е. Че не искам тук да ми влизат. Те.
Чай, че тя се изсипя. Да, после си направим и кухня. Но тук като цяло място е много. Знаеш, може би той ще го взема цялото. И ще го изкопам. Ти кот можеш при там някакви детайли, аз ще копам. Да, трябва да е готинко. Да. То много яко може да се направи между другото. Че аз се изпразнах някой час. Но тук стака е повече от 64 лат. На Той 90, 20 да. на 93 кабелстон. Да, аз так. Много странно. По-добре. Окей. Може би ти ще направя. Така ще не те воля взема.
Чай, че бая кирки ще Всичко взема. отидат. А, ето. М, Тук вече стана тъмно. Те за сега, Реформиш ли го? той правя, да. И ще трябва да ти има той много вече после за пясък или нещо друго там, за жемеците. И даже мисля, че е по-добре тук да сложим още едно блокче таван. Още едно блокче не е много голямо. А, не. Още доста. Да го направя ли? Не, още. В смисъл, прави го, прави. Добре. Ето, Сега ще го правя. ще нямам Е, дърт. тей. Оп. Ето, ще го правя. Тавана не е важно. Добре. М,
И ще го направим с Cobblestone, че изглежда по-яко. Е, На теб всичко. Това падна. да. Не направи ни врати. Че ние нямаме врати. Че имаме по-готин. Това ни Furniture Station, бе. Трябва ни ледър. Имаш ли ледър? Имам, мисля, че някъде в честовете. Да. Това сега стане много яко. Това ми не правя това. Айде, Furniture Station. На ти. Трябва ни клей, обаче. Клей, къде се взимаш от морето, бе? Да. А тавана с Cobblestone ли да го направя? За само. Добре, значи само долу. И ще трябва да отидем за пясък. Да, и аз трябва да ходя да вода, но че няма никаква вода. Е, така да бъдат кефти. Да. Брато. Ма аз не се чуя тавана от какво да го направим. После ще има. Ема освен да ходим да фармим такова, да си правим лопати и да ходим пясък да фармим. Да, тук има някакви анимации, да, бе. Мгм.
Това е много не се не Че е долу някъде има ли вода? Ау. Освен тук да спираме клипчето и да правим направо втори епизод. Да, Тут вече стана час и 6 минути, брат. да. Тич направо. И машини. Ако до сега сте изгледали целият час и 6 минути клип. Да напиш нещо в коментарите. Ко? Да напиш нещо в коментарите. Да, напишете нещо в коментарите, лайквайте, сабскрайбвайте и да. Сега се подготвяме за втори епизод.